Здравейте, аз съм Калин Атанасов, собственик и управител на фирма KCD Строй. Вашият майстор под ръка. Днес ще ви покажем апартамент, който ни беше възложен на груба шпакловка и замазка. Апартаментът е двустаен, 65 квадрата в идеалния център на София. Как работим ние? Клиента се свързва с нас и ние му изготвяме оферта. След като клиентът избере нашата оферта, предлагаме услугата да го разведеме по магазини, с които работим, да си избере необходимите материали. Оттам нататък сме ние. Закупуването на материалите, карането до обекта и започване на работа. Разполагаме с различни специалисти в строително-ремонтните дейности. Аз лично се включвам във всеки един процес, за да съм сигурен, че всичко е изпълнено максимално добре. Крайният резултат от работата ни е, че клиента получава готов продукт с минимални нерви и загуба на време. Грижата за клиента не свършва до тук. Фирма KCD Строй предлага абонаментна услуга за поддръжка на апартаменти и къщи. По този начин вие се наслаждавате на хубавите моменти във вашия дом. Ремонтите оставете на нас. KCD Строй, вашият майстор под ръка.